Здравейте! Аз съм Тони и в това видео ще ви разкажа за любимите ми продукти през месец април. Искам да започна като ви предупредя, че видеото ще е много дълго, защото обичам да говоря, както вече знаете, и също така ще е голяма мешаница и бъркоч от различни неща, които ми бяха любими през месец. Също така не мога да повярвам, че вече е май месец, че април свърши, имам чувство, че онзи ден беше нова година, но май всяка година имам такова чувство. Навънка вече грее слънце, съвсем скоро се прибирам в България за лятото, а още съм на вълна изпити, дебели яките и шалове. И ми е малко ето така. Започвам първо с козметичните продукти, като първият е ето това червило от Essence в бледо-розов цвят от тяхната пролетна колекция. Предполагам, че ще е лимитирано, така че ако ви хареса, отидете и си го закупете колкото се може по-скоро. Повечето цветове, които използвам върху устните си, са пастелени и не са много ярки и изкрящи. Смятам, че този цвят би бил много подходящ за хора като мен, които харесват точно такива цветове и също момичета в тинейджърска възраст, които не знаят какъв гланц или червил да носят. Един съвет, който мога да дам на тези от вас, които тепърва започват да се гримират и не знаят точно какво е правилно и кое не е правилно. От собствен опит мога да ви кажа, не е правилно да залагате на много грим, защото просто той не е подходящ нито за възрастта ви, нито принципно за училище или за кафе или за разходка в парк. Моята сестра е на 12, но тя все още не е на вълна гримове, но съвсем скоро ще стане и аз ще й помагам. Но за тези от вас момичета, които искате да се гримирате, залагайте на грим, който е по-близък до естествения начин, по който изглеждате. Не дайте да си слагате страшно дебела и тъмна очна линия или червено изкрящо червило, много руж, да контурирате лицето си, защото така виждате, че се прави. Повечето хора, които носят такъв тежък грим, са хора с много различен начин на живот от вашия и от моя, според мен. Хора, които излизат вечер по заведенията и винаги са на някакви червени килими и носят бални рокли. За мен силният грим е рядко удачен в ежедневието. Затова предпоръчвам това червило, защото е на достъпна цена, много хубав и естествен цвят за ежедневно носене, който аз започнах ежедневно да нося и според мен той ще хареса и на много от вас. Следващия козметичен продукт е моята любима спирала, която ако можех ще да добавя в абсолютно всички видеа за любими продукти през всички възможни съществуващи месеци, защото единствената дума, с която мога да опиша тази спирала, е просто феноменална. Това звучи като доста голямо преувеличение за спирала, но наистина е страхотна. Четката не сплъстява миглите, прави ги да изглеждат много гъсти и дълги, издръжлива е, също така не се размазва и се отмива много лесно. Цената е адски достъпна, мисля, че около 5 или 6 лева. Открих я преди около 2 години и съм я препоръчвала на приятел, които са останали също толкова доволни, колкото съм и аз. За съжаление, тя не се продава в Австрия, продава се в България и съм я виждала всъщност само в магазините на DM. Така че, ако търсите хубава спирала на сносна цена, това е вашата спирала. Мис Спорти имат няколко вида спирали в различни цветове. Изпробвала съм почти всички и мога да кажа, че жълтата е най-хубава. Ако отидете и си я купите или вече я имате и знаете за нея, кажете ми долу в коментарите вашите мнения, защото лично за мен това е най-хубавата спирала, която някога аз съм ползвала и съм успяла да намеря, но за съжаление не мисля, че е достатъчно добре рекламирана и дистрибутирана, за да знаят повече хора за нея. Следващия козметичен продукт е маска за лице на Garnier. Това е пилинг маска с цинк, която премахва, не знам дали това още се разбра, цинк, която премахва черните точки и предпазва от появата на пъпчици. Много е хубава, изпробвала съм я и преди, но сега започнах по-активно да я ползвам. Просто намирам, че кожата ми се е влошила, затова и тази ми е втора или трета опаковка. Не е хубаво да се използва много често, може би веднъж в седмицата, но наистина премахва повечето от черните точки, изчиства много добре кожата и я оставя много мека и приятна на допир. И сега се започва с голямата мешаница, за която ви говорих. И първото нещо са ето тези кецове от Ню Йоркър в този изкрящо червен цвят. Тях всъщност си купих през март месец, но ги преоткрих или по-скоро те влязоха в употреба през април. Носих ги много често, може да чуете с какво ги комбинирам, но за целта имам червен колан, с който ги съчетавам лесно и също така червена чанта. Ако не, мога да ги сложа без да има друг червен цвят по мен. Много са хубави, много са удобни и също така бяха на много хубава цена. Ако искате да си ги закупите, бих ви препоръчала да отидете колкото се може по-скоро, защото бяха на изчерпване. Даже аз миналата седмица отидох да купя на сестра ми такива, защото бях сигурна, че ще ги харесат и на нея. За съжаление, следващия продукт от мешаницата не мога да го покажа, тъй като е от
отдавна изяден, но мога да ви покажа кутията и да ви разкажа за него. А именно това е кутийката, чието съдържание бяха въпросните макарони, макарунс, бомбонки, сладки, както ги знаете. Те нашумяха преди доста години. Не знам как стана, не знам и защо нашумяха толкова много, но всички ги ядяха нон-стоп. Аз някак си обаче през всички тези години не съм успяла да се докосна нито веднъж до такъв бомбон. И съвсем наскоро приятелят ми реши, че аз изпускам от блаженството на живота и той трябва да ми вземе такива бомбони и трябва внимателно да наблюдава моята реакция с всеки бомбон, който пробвам. Затова и ми взе ето тази кутия, в която бяха няколко от вкусовете, които са се предлагали в сладканицата, от която ги взех. И останах с смесни чувства, защото някои от тях много ми харесаха, някои от тях не чак толкова. Самата текстура на бомбоните, ако не сте ги пробвали както мен, която явно живее под камък или в пещера през всички тези години, текстурата е много странна, на мен ми напомня на целувки, а отвътре е едно такова мекичко и сладичко, като разтопена бисквитка или брауни. Започвам да си показвам истинската страна, което не е много хубаво, защото тя е съвсем леко шантава и не знам това дали ще е в моя полза. Даже се чудя дали такива неща да слагам в видеото. Много от вас със сигурност рязко ще се абонират. Но продължаваме. Бяха много вкусни, изненадах се, не очаквах, че толкова ще ми харесат. Разбирам защо всички толкова ги ядат. Най-много ми хареса шоколад, ваниля, малина и лимон. Особено лимона, защото обичам всичко лимонно, лимонови сладки, лимонов чизкейк, всичко с лимон. Не смятам обаче, че това е нещо, което бих яла всеки ден, защото са на доста скъпа цена, но пък са много интересни и е хубаво да ги пробвате поне веднъж, за да знаете, че да, хубави са. Следващия път, когато ще ги ям, не мисля, че ще е скоро, освен ако някой отново да ми подари. Ако приятел ми гледа, може да ми подари скоро. По-голяма кутия обаче, с преобладаващи лимонови и шоколадови. Следващия ми любим продукт за месец април, или по-скоро занимание, е ето този диск за йога. Точно така, за йога. Имам го почти от една година, не помня дали аз си го купих или майка ми го подари, но не го бях ползвал много, може би един или два пъти. Това е практическо ръководство с медитация и йога, не са някакви луди пози, където трябва да си качате краката зад ушите, ами по-скоро са техники за дишане и балансиране на енергия и емоции. От около 10 дни всеки ден изглеждам диска и следвам инструкциите на ето този чичко, който изглежда, че живее в гора и яде тревички, но много разбира и говори страшно увлекателно и интересно за това какво се чакате, какво е йогата, какво е всяко упражнение. Според мен йогата е нещо много хубаво и полезно, доказва се през времето и се радвам, че започва да нашумява и сега. По-скоро мисля, че медитацията е хубаво нещо и йогата и медитацията естествено върват ръка за ръка. Не мога да кажа, че съм изпухлив човек, даже в последните години съм станала доста по-спокойна, но съм притеснителен човек, притеснявам се за много неща, за които не трябва да се притеснявам и бих препоръчала на хора, които са силно притеснителни като мен, да започнат да практикуват някакво дълбоко дишане, медитация или някакъв вид лека йога за отпускане, защото наистина много помага. Аз съм удивена, чувствам се много по-спокойна и след всеки сеанс, който е час и 15 минути, се чувствам много по-лека и щастлива и спокойна. Звуча се едно, я ще отида при чичкото да живея в гората и да ям трева. Но не, всъщност е хубаво да релаксирате по какъвто начин вие си изберете, да гледате някой филм, да подишете, да излезете с разходите. Ако просто се чувствате напрегнати или имате някакво предстоящо събитие, което ви напряга и притеснява. Ето аз, например, имам съвсем скоро портфолио ревю, което е финален изпит пред комисия под формата на презентация, която аз трябва да изнеса пред много учители и да говоря за работата, която съм успяла да сътворя през всичките тези години на мъка и учене. Та въпросното събитие мен доста ме напряга, защото аз се напрягам за всяко нещо и мисля, че тази йога успява така да ме пренастрои и да ми помогне много. Прекалено много говоря за йогата, не съм от секта, обещавам ви, просто съм впечатлена. Знаех, че йогата и медитацията помагат, но когато човек прави нещо всеки ден и е постоянен, наистина вижда, че въпросът нещо работи и има резултати. Последното нещо, за което ще говоря, е храна и не мога да покажа, тъй като е отдавна изядена. И храната е печени чушки с сирене и доматен сос с чесън и макдоналдс. Споменавам я, защото този месец съм си я сготвила около 10 пъти.
Просто в началото на месеца ми се дояде страшно много, реших да си направя и така в седмица си правя по 2, по 3 пъти. Много ми е вкусно и реших, че това е изключително важна информация. Ако и вие много обичате печени чушки с сирене и доматен сос, кажете ми, за да знам, че вие сте в моят отбор. Това е всичко. Благодаря на тези, които сте останали до края на видеото, защото то със сигурност е доста дълго. То сигурно не е било полезно, но поне се надявам да е било интересно. От цялото си сърце ви благодаря, че гледате и ме подкрепяте. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро!